Здравейте хора, днес ще ви покажа как да направите видео, в което не може да се паузира. Влизате в кратък видеоклип и снимате до половината от времето. Така. Отивате на въпроси, натискате въпроси, като ви излезе знакчето, натискате ОК. Излизате от задаването на въпрос. Сега ще искате да зумнете колкото може най-близо в отговор. И така по този начин не може да се паузира и се влиза в коментарите. Благодаря, че гледахте видеото и да ви е помогнал това видео. До друг път.